Травма и вътрешното дете. Когато нещо малко отключва нещо много голямо. Здравей! Аз съм Ванеса и днес ще поговорим за детето в нас. Спречи това видео на приятел, на когото смяташ, че ще е полезно. А ако искаш онлайн среща с мен или консултация в град Бургас, влез в сайта на Prime Health и запиши своя час сега. Някога усещал ли си, че реагираш прекалено на нещо дребно? Че някакъв жест, дума или ситуация отключват от теб силна емоция като гняв, тъга, страх, а дори не знаеш защо. Вътрешното дете не е метафора. То е емоционалната част от нас, създадена в детството, когато сме най-уязвими, най-чувствителни и най-истински. Всяко дете има нужда от любов, внимание, сигурност и пространство да бъде себе си. Но когато тези нужди не са били посрещнати, не защото родителите ни са били лоши, а защото са били несъзнателни, остават рани. Какво представлява травмата? Тя не винаги е нещо голямо или очевидно, като насилие или загуба. Може да бъде и нещо по-финно. Когато са ти казвали, не бъди толкова чувствителен, например. Или когато е трябвало да заслужиш любов. Когато е нямало място за твоя гняв, тъга или страх. Ще дам пример. Представи си момиче, което като дете е било критикувано, че много говори и е твърде шумна. Като възрастна тя се чувства виновна всеки път, когато трябва да говори пред хора и често се самозаглушава. Тялото помни. И в момент на стрес се активира не възрастният човек, а вътрешното дете, което още вярва, че ще бъде отхвърлено или наранено. Как се проявява вътрешното дете в живота ни? Номер 1. Прекомерни реакции. Сякаш реагираш на нещо с 10 от 10 интензитет, а ситуацията реално е 3 от 10. Това често е знак, че се активира стара рана. Номер 2 е страх от изоставяне или провал. Постоянната нужда от одобрение, страх да не те разобличат, чувството, че не си достатъчен. Номер 3 – самосаботаж и перфекционизъм. Вътрешното дете може да е научено, че не заслужава любов или успех, така че то ги отблъсква, когато се появят. Номер 4 – повтарящи се модели във връзките. Избираме партньори, които ни карат да се чувстваме по същия начин, както сме се чувствали в детството. И това е, за да поправим старата болка. Как да започнем да лекуваме вътрешното дете? Започни с разпознаването на гласа му. Следващият път, когато се почувстваш изоставен, ядосан или наранен без причина, попитай детето в теб. Какво те кара да се чувстваш така? От какво имаш нужда? От кога е този страх? Писма или диалог също би помогнал. Започни да пишеш на вътрешното си дете, сякаш си възрастният, който го вижда, чува и защитава. Например, скъпо му е малко аз. Създай безопасност в тялото. Практики като дълбоко дишане, движение, терапия или медитация помагат да се усети сигурност тук и сега. Това, което би помогнало напълно, е да потърсите помощ. Работата с терапевт или групова терапия може да отвори пространства, които не можем да разкрием сами. Вътрешното дете не е слабо. То е чувствително и истинско. Носи ключа към много от нашите рани, но и към нашето изцеление. Лечението започва, когато спрем да се обвиняваме за реакциите си и започнем да ги разбираме. Не защото искаме да останем в миналото, а защото искаме да се освободим от него. Ако това видео те докосна, сподели го. Може би точно днес някой има нужда да чуе, че вече не е сам и че има как да поправи. Аз съм Ванеса и съм психолог. Ако желаеш онлайн среща с мен или консултация в град Бургас, можеш да запишеш чрез сайта на Prime Health. До скоро!